И така, сексита. Намираме се минути преди излизането на тази прекрасна девойка, Ванеса. Имам няколко въпроса към тебе. Добре дошла. Как се чувстваш тук? Добре заварили. Здравейте на всички, които ни гледат. Чувствам се страхотно, имам уникално настроение. Виждам, че и хората вече са готови за много яко парти, така че нямам търпение да излезна. Честно да ти кажа, много ти личи наистина, много си бляскава, това е прекрасно. Много нови хитове. Да очакваме ли от теб скоро? Тъй като ти се свикнала да гърмиш. Да, определено. Очаквайте много яки хитове. Тепърва. Не се и съмнявам. И последен въпрос към теб вече, да не те бавим. Какво би пожелала на аудиторията, която те следва? Ами да продължават да го правят, да бъдат много щастливи, живи и здрави, разбира се, много обичани. Все пак скоро беше и Свети Валентин, така че пожелавам на всички да бъдат много влюбени, ценени и да сбъдват мечтите си. Пожелаваме го всички много искрено и ви целуваме!